Ето, драги зрители, както виждате на файтон, влизаме в Павел баня. И сега ще минем през чашията. Ето тук, както виждате, чайвето, булката, Чичо Мишо, консилерито. Ще пиеме, баба Джеми, как няма пиеме кафе. А чакай тук, я направи да заснемем Марконито тук да... Аз съм от Google, тук снимам Google Map правим. Google Map с файтон. Ти къде ще ме водиш ти на тоалетна сега? Ще ме водиш на тоалетна, ама не с клекало. Искам тоалетна с чиния, разбираш? И с тоалетна хартия тоалетна. Ето, добър ден! Хайде, Пролет пукна! Здравейте всички! Трябва някъде да ни водиш на тоалетна. Искам да ме водиш на тоалетна с тоалетна чиния. Най-много да е с вестник. Ето го, Маркон. Ето отново Орхан Мурат ни е на гости, нали? Аз винаги като дойда тук се Орхан Мурат пее, бе. Мойчек! Синчо, ти ли са? Нали се пуснаш и на туалетната? Абе, добре ли е тоалетната? Има ли чиния? Има ли аз? Само на басет.